Здравейте, приятели от YouTube! Аз съм Мия и това е трети епизод на Слидерио и днес ще снимам с Анди. Здравейте, хора! Да. Можете да джойнеме... Добре. Аз джойнах. Само си сме на скринки. Я чакай, аз ще ти заглуша за малко. Добре. Така, хора. Почнахме. И да. И те ме уби. Тук съм. Първият без име ли е? А втория ми е някакъв Жайме. Окей, заедно. Ти как си се кръстила? Като мой никнем. Окей, аз съм той бегем. Опа, за малко да умра. Колко точки имаш? 259 някъде. Вече с повече да има. Моя скин е един такъв син с звездички. А моя е такъв шарен, къде има бяло, розово, червено. Рейнбоу такъв. Като дъгата. Ма само че розови такива цветове. Един тук ми взе храната. Леле, аз къде се набутах? Ето да не си ти. Опа, умрях. Ма това ти ли беше, бе, човек? Ма не те видях. Къде? Умря един, така ли? Или не? Не, значи май не си беше. Ела в горния десен надолу. Какво? Не, аз умрях. Кой ти е на първо място? Някакъв джегула. Не сме заедно. На мен е на първо място не I'm hungry. Какво? Някакъв супер голям умря. Гад. А ти не знаеш колко беше голям? И убих някакъв. Браво, човек. Не знам дали аз го бих или то къде беше до мен, ама... Скоро. Обичам точки, умрях. Точки, умрях. Кой ти е първия? Чакай да почна. Само ми зареди това таблото. Без име. Не сме заедно. Не! Да си взема това, да си взема точката, която дава 100 точки и се блъснах в един. Кой ти е на първо? Джин Мишел. Пак не сме заедно. Убих голям! Браво! Не, и мене ме уби. Животът е толкова несправедлив. Нищо. Хора, само да ви кажа, че в описанието ще има линковете, които по принцип слагам. И да напишеш, ако ми слагаш моя канал в линка, в описанието, да кажеш, че моя канал и на Крахон БГ, защото аз не разбрах в чет ми. Знам, обясних във втория клип. Ти колко абоната имаш? Не знам. Малко ще проверя като спра клипа. Анти, ти сега снимаш ли? Не. Приятели, надявам се поредицата в Ender God да ви хареса. Ние имаме една мъничка изненада, която ще видите в следващия клип на Ender God. Нали, Анти? И един фейл.
Да, и един фейл, доста голям фейл. Но ще го видите в следващия клип, който ще е долу в описанието. И просто цъкнете на линка, отидете в канала и вижте клипа. И го хареса. Ако искаш сега да разкажем. Има по-добре тогава. Окей. Не, дето не влизай. Не. Ще ти заглуша за малко. Добре, готово. Ти с колко точки си? 200 и няколко, но знаеш ли какво станах? Минах през един и той не ме уби. И не умрях. Колко? 490. Аз съм с 2105. Ти си доста добра. Да, доста добра друг път. Просто бях до един голям и той умря. И му взех точки. Кой си на първо място? Нека безимен. Ага, на мен ми е Тонда. Дано да имаме късмет да влезнем в топ. В лидербордите. Макар че на мен ми трябва 10 000 точки за да влезна за да съм 10-та. А кой ти е сега на първо място? Хаджзи или там. Некво такова. Не сме заедно. Не! Ух! За малко. То щеше да ме убие и след това сгубих. Без да искам. Убиеха ме. Дали това ще е края на клипа. Не забравяйте да коментирате, да харесате, да споделите клипа, да се абонирате. И да, довиждане хора!